Коя е най-добрата демона кула на света? Ти си, да, Shockwave. Добре, това да е важно, Вокс. Бях на маркетингова среща, обсъждайки кои трендове са най-убийствени. Да, той обича да говори. Но не трябва да го слушаш, можеш да се отдадеш на мен, бейби. Казах да дойдеш сам, Вал. Вечеря, Шарки! Ей, аз ползвах това. Събрах ви двамата тук, за да обсъдим последните ви публични изяви. Велвет, не можеш просто да обиждаш Кармила Кармайн пред другите оверлордове. Прави бизнеса по-труден. Защо? Късметлия си, че не я удрах тая кучка. Беше скучно. И Валентино, не можеш да продължаваш да удреш Angel Dust на публични места. Не, не е забавно. Кога пак някога съм го удрял? Обсебен си от мен. Брандът ни е перфекционизъм. Помнете, не можем да изглеждаме слаби пред други оверлордове или грешници. Ние сме над тези бедняци. Може би. Хората трябва да спрат да ме карат да им го забия отзад. Не съм съгласен. Продължаваме. Така, както знаем, Чарли Морнингстар доказа, че ангелите могат да се убият. И не само ангелите, голямата плячка, големите момчета. Сега, 100% тя ще е нещо от сорта на... Не, трябва всички да се разбираме и да сме приятели и да се чукаме отзад. Но мисля, че може да го завъртим. Аз мисля, че може да използваме хотела и гнева на всички грешници, за да започнем бунт и целия ад срещу рая. С нас! Най-отгоре! Ха? Знам, че няма да ми повярваш, но не те разбрах изобщо. Добре, отново. И този път ще забавя.